Чули? Да. Ако се чуваш на ни, няма ми се сърдиш. Не. Добре, ама едва ли ще се чуеш от това. Таблета е малко отдалечена от колонката. Така, пак ще изпълняваме мисията на буквата К. И се казва мисията Шима. Вау, гати името. Знаеш ли какво значи Шима? Добре. Така. Не разбрах какво говорят в късцената, но просто ще следвам указанията. Окей, трябва да отидем до някакво... този цвет не го знам как се казва. Много странно, някакво зелено, светло-зелено. Не. Не знам какъв цвет. Трябва да взема един. Трябва да взимам някакви куфари. Брифкейс. Както на мистер Жирек и каквото има там. Има тази публичен чат. Как се гонеха за брифкейс. Ето шмъж горе. Аз показах. Така. Сега трябва да отида до розовото квадратче. Случва ли се да играете на GTA, каквато и да е, и да минете някоя мисия, която не сте минали, и нали следите указанията, виждате, че си е спокойна мисията, няма екшен, но после, накрая екшен и умирате. Това било много гадно. Така сега пристигам некъде. Гледа това, че ме прихили. Значи имам нова, при нов човек да изпълнявам мисия. Май така мисля. Той ми затвори вратата. Мазник смотан. Окей. Пъниш де ганг, разпълни сабле, нещо си. Трябва да взема мъни пари. От някъде. Но не е сигурно, че ще убирам банка или нещо. Какво? Какво викаш? О, задвиг. О, боже. Мразя така да се задавим. Окей. Трябва да отидем от другия град. Трябва да намерим моста, брат. И сега като ми трябва моста не се появява. Като ми трябваше 100 пъти го виждах. Вие сте... Как се викаше, бе? Не знам. Как се викаш? Не знам как се викаше това, където хората доказват, че той не лъже. Как се викаше оная дума, бебе? Иве! Не иска да говори. И вие напиши му го, знаеш как се казваш една дума, където
хората с един човек и доказват, че той е прав. Напиши го по скайп. Добре. Чики, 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 уиго. Ох, фак. Фак. Главци към микрофона. Забутя микрофона. Да. Искам банти. Тонганти. Хората емисия. Нещо ме обърква. Хората емисия. Не знам дали ще я мина. Не знам. Аз самия не знам дали ще мина мисията. Трябва да има лодки. Yes, има и то фастър лодки. Ау! Опитват се за чути кръхове да ме наредят. Окей, да ме ребера, но не мога да ме пръстата в клуба. Поздравявам и с тази песен. Гумите палиме. В клуба плътно, джоба оборотно, звънна мания, вика мачка и животно. Не са шашкай. Дай прокурор, вентилатора, пусни, че ще стане много топ. И за миско бъдат цели играта вече е там. Гангстери има тук, гангстери има там, свивам. Пуша и се чудя на какво да дам от моти има тук, хей, от моти има там. Джоба се пачка, но пак ми се пачка, пак ми се мачка. Преди искам крачка, съм друга материя. За мен ти си батерия, вижте твоите аверии, бандата по треперия. Сладки са неща, след целувки на враг. Тъмно той е в мен, напомня ми го пак. Сладки са неща, след целувки на враг. Реално той е в мене, напомня ми го пак. Опитва се да чути грехове, да ме не ме кифи. Добре, сега намеря брега да не си пеем. Намерих брега. Ок. Да. Виждаш ли всичко? Мама, дойде ме.